и сестри мюсюлмани, а защо не и християни. Намирайки се пред дверите на този свещен храм, в мен се възпламеняват различни чувства, които бих искал да споделя с вас. А тези чувства, уверявам ви, са доста противоречиви. В мен в този миг са събрани едновременно радост и тъга. От една страна се радвам, защото тази красива постройка ще бъде мост към доброто, ще бъде мост към приятелството, ще бъде врата към добротворството и братството. Основната функция на всеки един Божий храм е именно тази. Родопите помнят и други времена, не толкова славни като този ден. Тези високи планини помнят времето, когато не се строяха джамии, а се рушаха. Така както днес в името на доброто се строят храмове, в онова тъмно време в името на злото се рушаха храмове. Именно за това смятам, че днешния ден е един голям празник на добротворството. Защото сред прекрасните църкви се извиси още един храм в прослава на Аллах. Красиви са и църквите, красиви са и синагогите, красиви са и джамиите, защото са красиви хората на тази планина. Преждеговорившите споделиха каква е функцията на всеки един храм. Разбира се, без съмнение, първата функция на храма е да затвърди вярата в Аллах, да развие доброто в човека. Функцията на един храм преди всичко е, разбира се, да бъде възможност за хората да станат по-добри граждани, и аз като политик именно заради това подкрепям строежа на храмове в тази страна, защото смятам, че това е възможност ние да изградим едно демократично гражданско общество, което не се противопоставя, а взима за база вярата и добрите взаимоотношения между гражданите. Функция на храма е именно да възпитава и в идентичност. Тази идентичност, която никой не можа да ни отнеме. Поради тези причини смятам, че днес ние празнуваме отварянето на вратите на този храм. Но я ме попитайте, защо съм тъжен? Защо днес трябва да тъжа? Какво искам да споделя с вас? Каква е тая моя болка, която напира? Приятели, братя и сестри, аз съм вълнуван от това, че този красив Божий храм ще подразни някого, ще му хареса повече отколкото на нас. И нищо чудно един ден отново някой да посмее да ни го отнеме, за да направи от него музей, кафене или нещо друго. Именно за това аз като политик и като представител на движението за права и свободи ви гарантирам и обещавам, че няма да позволим от тук насетне нито една постройка, построена в името на Аллах, нито един храм, построен в прослава на Аллах, да бъде отнет от гражданите на тази страна. Аллаху Акбар! Аз ви уверявам в това, че ако ще да останем единствени в тези усилия, ние ще се борим за това тези красиви храмове да останат в ваша полза и услуга. Този храм е красив. Някой може да го препознае като свой. Някой може би един ден ще рече: ама тази хубава сграда не я заслужавате вие. Тя ще стане един прекрасен музей. Но трябва тези планини да чуят, че мюсюлманите, както са оцелели до сега, и от тук насетне ще отстояват своята идентичност и граждански права. И никога няма да позволят
никога няма да позволят да прекъсне езана, който ще слушаме от тук насетне от това минаве. Уважаеми приятели, в своето патетично слово не искам да подразня никой, не бих искал по никакъв начин да накърня чувствата на когото и да било. Защото самия храм е една подадена ръка. И аз в момента символично подавам ръка на всеки, който иска да живее мирно и спокойно в тази страна, защото нашите усилия ще бъдат единствено в тази посока. Накрая ми позволете да приветствам и гостите, които са дошли и от други европейски страни, но не само европейски. Да се обърне на език, който те говорят. Sayın misafirler, Batı Trakya'dan, Türkiye'den, Bulgaristan içinden, Bulgaristan dışından gelen kardeşlerim. Benim Avrupa ülkemde her zaman, her mekanda istediğim dilde konuşamıyorum. Bana söylenen dilde konuşmak zorundayım. Ama biliyor musunuz? Bu sizin nurlu yüzünüzü, güzel, imanlı, secde dolu alnınızı görüp bakar iken yasak neymiş diye düşünüyorum. Size Allah'ın selamıyla selamlamak istiyorum. Benim ülkemde her zaman şu anda konuştuğum gibi konuşamıyorum veyahut da konuşmaya yasaklanıyorum. Ama ben bu yasağı aldırmadan şunu söylüyorum. Sizler bizim gönlümüzde yine taht kurdunuz. Niye? Çünkü sizin gayret ve desteğinizle şu anda bu mabet açılışında beraber bulunuyoruz. Sizin desteğiniz olmasaydı, siz bizlerin gözümüzü, gönlümüzü açmasaydınız, biz gaflete dalıp belki de bugün değil ta 30 sene sonra bu cami açılışını yapacaktık. Ama sizler iman dolu kalplerinizle hadi bir gayret dediniz, bizleri teşvik ettiniz ve bizlere de bu cami yapılışında destek verdiniz. Cenab-ı Allah ebediyen razı olsun. Muhterem abilerim, büyüklerim, bu Rodop Dağları eskiden beri Balkanlarda her yerde olduğu gibi acı dolu günler görmüş. Şimdiden sonra bizim isteğimiz, bizim fikrimiz, bizim duamız şudur ki barış içerisinde kardeşçe, dostça her zaman ülkeler arasında dostluğu sağlayarak şimdiden sonra hayatımıza devam edelim ve bütün marazaları, her türlü münakaşa ve kavgaları bırakalım. Ülkemizin, ülkelerimizin, toplumlarımızın ve cemaatlerimizin çoğalmasını, büyümesini, gelişmesini sağlayalım. Bunu ne zaman yapabiliriz? Eğer bizler imanın tadına vardı isek ve Allah'ın bizden istediğini anladıysak, bu konuda Allah'ın isteği şudur: İnnemel mu'minune ihve. Bu kadar basit bir isteyiş, bu kadar basit bir, hem basit aynı zamanda da belki de zor bir çağrı. Kardeş olun çünkü inananlar kardeştir diyor Cenab-ı Allah. Sözlerime nihayet verirken şunu söylüyorum. Şimdiden sonra da bu camilerde vazife görmek, bu camileri inşa etmek, bu gibi güzel mabetleri inşa etmek bizim hepimizin borcudur, hepimizin vazifesidir. Ve hiç de bir zaman yığılmayın, korkmayın, hiçbir zaman bundan vazgeçmeyelim. Niye? Çünkü Cenab-ı Allah bize şöyle hitap etmektedir. وَلَا تَحْزَنْ اِنَّ اللّٰهَ مَعْنَا. Anladınız değil mi? Allah'ın gücüyle, Allah'ın kuvvetiyle, Allah'ın desteğiyle her zaman hak ve özgürlüklerimizi koruyacağız ve Allah'ın yolundan da yürümeye devam edeceğiz. Allah'a emanet ediyorum. Allah bu mabedinizi husnü kabul buyursun. Amin.